Ами, лака не е моя, на Бригита е. Ето тения е лака. Аз мама го купуват някъде, да я знам откъде. Ама навсякъде има лакове. В смисъл има всяки малки лакове, намираш цвета и ти харесва. Че тъп въпрос, мисъл, извинявай, ама тъп въпрос е да питаш откъде ти е лака, като ги има във всяка парфюмерия и във всяка другерия. Има лак. И си избираш електриково розово е. Не е такова цвето, както вижда майна снимката. И... не видят. Да. И това лака. О, не, лаки с много яка. И няма вече гелове, мелове. Понеже си изгубили у нас единия гел. Ама аз го не. Нищо вече беше свършил, тя вече беше възрала. И Call Me Maybe. Хубава песен. Знаете, гледайте клипчето на тъс някаква си не знам това как ска. Call Me Maybe така песента. И много як клип. Гледайте го задълбоче, за тъс как се през... Знаете ли какво става, бе? Значи, тъс... много як клип. Тъс се опитва да впечатли там някакъв як. Много як. И се опитва да го впечатли постоянно там бързо от цветъра. Много смешни забави клип докато песента. И песента е много яка. И накрая тъс му се показва как пее. И то на някакъв китарист отива и му дава номера си. И му казва да му се обади Maybe. И то казва, че и пее раз. И то гледате. Много як. Да. Яко е това? Да. И общо взето развивам всяка тема за един малък въпрос. Ако искате да задавите други въпроси, мога да ви дам и всякакви теми. Барбара, преди употреба прочети. Яко го правят. Преди употреба прочети. Да. Преди употреба прочети. Преди употреба прочети. Да. Така че, ако искате да ми задавате въпроси за ногти, моля да задавате въпроси за ногти. Обичам ногти. Да. Айде ще бъда консултант по ногти. Питайте ногти тая вечер.